Всяка една от дарените футболни топки е с подписа на капитана на българския национален отбор по футбол Ивелин Попов и с различни послания, като следвай мечтите си и играй със сърцето си, които да мотивират кюстендилските футболни таланти да покажат най-доброто от себе си на терена. Искам да изкажа моите сърдечни пожелания към Ивелин Попов, дарението от капитана на националния отбор на България. Неговия татко ги донесе топките, 40 броя топки и сигурно ще има и други дарения, но той да се прибира от Спартак Москва, за което сърдечно му благодаря. Също така искам да изкажа, на 26-ти има рожден ден, да бъде жив и здрав и все така да не радва както националния отбор, така и Спартак Москва. Какъв е повода за самото дарение? Повода явно и инициативата идва от Ивелин Попов и неговия татко е тук от нашия край Драговищица. Просто са решили да ни дарат тези топки за децата на нашата школа. Кое от посланията най-силно впечатление ти направи върху топките? На синьото следвай мечтите си. А ще можеш ли да ги следваш мечтите си с да. Тези топки? Да. Добре, а на тебе кое послание най-силно впечатление ти направи? Играй с сърцето си. Ще можеш ли? Да. В бъдеще президентът на футболен клуб Велбаш Васил Русаков е убеден, че капитанът на българския национален отбор по футбол Ивелин Попов ще продължи да подкрепя развитието на футбола в Кюстендил.